Здравейте, показвам ви сега как работи системата. Значи първо трябва да си планираме пациента за какво посещение. От тук сега си избирам услугата, за която ще дойде пациента. Цъквам си напред, имам опция да избера дали при конкретен специалист да го запиша или без предпочитание при първия свободен. Тук системата проверява графика на докторите и показва свободното работно време. Избирам часа. Имам опция тук да направя нов клиент, т.е. бързо, ако ми е звъннал по телефона, по име, фамилия и телефон, или да си го избера като съществуващ клиент от базата. След което системата показва статистика за посещенията на клиента и дали той е сериозен или несериозен. Също така тук може да се постави бележка свободен текст към самия час, за да напомни на доктора или на администратора. След което се записва часа. Така, всичките записани часове за деня влизат в графата в очакване. Това са, тук е списъка на пациентите, които ще идват през текущия работен ден. В случая за 21 май става дума. Примерно, ако имам още един час, да кажем, така, примерно, те си стават ето така в очакване пълен списък. Когато пациента дойде на часа си, администратора може да си го отбележи като пристигнал пациента, за да може доктора да знае кои хора са в самата чакалня. След което, когато доктора работи с пациента, си го взима и си го пуска като започнат. По този начин системата активира амбулаторния лист за попълването. Като се кликне тук вече върху самия документ първичен преглед, системата вече индикира личните данни на пациента, след което е бланката за попълване на амбулаторния лист с заболяванията, с придружаващи заболявания, анамнеза, обективно състояние, терапия. Има възможност да се създадат шаблони или да се преизползват шаблони за по-бърза работа. Сега в случая тук свети в червено, защото липсват лични данни на пациента, т.е. не може да бъде изпратен към НЗИС прегледа. За целта какво става? Когато пациента дойде, администратор, когато види, че свети личната карта на пациента, трябва да кликне и да провери, преди да влезне самия пациент при вас, нали, за преглед, трябва да му се въведат минималните лични данни, които са име, фамилия, ЕГН, също така държава, град. Тези са задължителни полета, които трябва да бъдат попълнени. Така, сега. След като се попълнят тези данни, тук надолу, нали, улица, номер, квартал и така нататък, те не са задължителни по принцип. Като се попълнят тези данни, вече когато се влезне в амбулаторния лист и системата индикира в зелено, че може да бъде изпратен прегледа. След което вие като доктори си попълвате, нали, МКБ-то, попълвате, нали, текста на амнеза, така, състояние и, нали, какво е назначението като терапия на пациента. Другото, което е, може тук да се добавят допълнителни полета според нуждите на вашия медицински център. Имате възможност да прикачвате файлове или да работите с макети. Тук сега във вашия случай не знам колко е приложимо. Само ще покажа за пример. Тук може да се правят обозначения по тялото. Така, когато сте готови с прегледа, той се записва и си затваряте, нали, документа и вече трябва да обработите посещението на пациента. Да добавите какви процедури сте правили вътре
в самото посещение. По този начин се надгражда сметката на пациента. Имате възможност примерно, да дадете отстъпка, т.е. да ценообразувате преди пациента да отиде на каса, след което цъквате бутон приключи. Когато цъкнете бутон приключи, той пациента се премества в графа приключени, генерира му се бланка за принтиране на амбулаторния лист и е готов за плащане на каса. Когато вече си изпратите пациента за каса, вече може да започнете да си работите с следващия пациент, а другия си отива на касата. Когато пациентът отиде на касата, те му принтират документите, след което маркират, нали, съответно плащането. Как плаща пациента, примерно в брой, да кажем, таксуват и минава плащането. В случай, че иска пациента фактура, има възможност от касата да се цъкне фактура. Тук се попълват данните на лицето, цъква се отново фактура и системата си генерира на финансов документ за посещението с оригинал и копия за вас, за счетоводството. По този начин става обслужването на един пациент. Иначе системата има график на заетостта на обекта. Имате амбулаторен журнал, където виждате историята на прегледите и техния статус, дали в случая тези моите не са преминали към ЕНЗИС. Имате тук статус дали е изпратен, дали не е изпратен, кой е пациента, години, имате бърз достъп до резервацията му, имате бърз достъп до личните му данни, както и опция директно да го изпратите към ЕНЗИС. Това е важно. Така, тук ви е пациентската база, всичко за вашите пациенти. Всеки пациент си има индивидуален профил и към този профил може да си водите бележки, може да си водите маркировки, т.е. да ги тагвате по важни показатели. Също така тук в резервации имате пълна история на резервациите на пациента, кои са предстоящи, изминали, дали има рекламации, дали има анулирани от клиента, ако ползвате онлайн букинг, примерно, и те имат достъп до профила си. Складови продажби, ако има към пациента, се намират тук. Също така, ако ползва пакетни лечения и посещения, също системата ги записва тук в графа пакети, откъдето следи колко остават използвани и неизползвани. Ето в случая този пакет е продаден на 19 май. 10 посещения от едната услуга, 5 посещения от другата услуга и все още пациента не е ползвал. По същия начин имате история на завършените пакети, ако има сторна операция и също. Имате портфел, в който може да се зарежда депозит. Този депозит може да бъде трансфериран към други профили на клиниката. Също така може да го нулирате. Този депозит се използва като предплатена сума за лечение или тип ваучер, който може да се използва като платежен метод. На тази страница също имате достъп и до покупките с натрупване на точки. Това е такава лоялна програма, където системата следи от кои посещения, какви точки е натрупал пациента и колко е неговия баланс. Тоест това се използва за мотивиращи програми за връщане на пациентите. Тук в досиета са ви всичките специални документи, които имате създадени, както ето примерно амбулаторните листи, амбулаторните прегледи на пациента. Тук може да имате индивидуални досиета според вашите нужди, които трябва да бъдат попълнени. Системата си ги генерира автоматично. Галерия, в която може да се прикачват снимки преди, след или друга важна информация. Отделно имате настройки дали пациента има предпочитани специалисти, дали ползва отстъпки, личните данни са тук, формуляри и документи, може да видите какво е разписвал електронно в системата и какви въпросници е попълвал, тук може да ги прегледате и как ги е попълнил. Друго. Общо взето тук имате напомняния, ако системата си води списък кога пациента трябва да се връща на кои дати,
Примерно, ако трябва да се правят регулярни прегледи, след приключването на всяка процедура, системата записва напомняне към пациента, след което администратора ги вижда те напомняния, че трябва да се чуе с дадения клиент или, примерно, може да изпрати СМС. Предстои ви следващото посещение. Другото, което е подробна каса на пациента, където тук има история на всичките му плащания, всичките му рекламации, как са били платени в брой с карта, т.е. тук може да направите финансов одит на цялата история на пациента. Също така тази каса, помежду другото, е достъпна и в вашето табло, т.е. много лесно може да видите още докато работите с пациента неговите плащания, т.е. ако трябва да ценообразувате за ваше удобство. Друго важно нещо, тук сега се сещам, когато преди да започнете да работите с пациента, може да цъкнете прегледи и от тук може да видите историята на всичките амбулаторни листи. Това е такава папка, в която се събират всичките амбулаторни листи, както и данните първични, вторични и така нататък. Имате история за изтрити, анулирани прегледи, ако има такива, и може да си ги зареждате. Вече още нещо важно се сещам, когато сте доктор логнат в системата, само секунда да видя нещо. Така, зумова. Когато сте доктор логнат в системата и работите, нали, пак с документите, ето тук имате опция директно от документа да може да, в случая този пациент няма, но може да използвате, сега ще ви покажа предходен преглед като шаблон за не ми излезна пациента. Да, това е, защото доктора няма достъп до телефонните номера, има така настройка. Така, когато, примерно, ето сега да кажем, този пациент е бил на прегледи, има прегледи и мога да използвам предходните прегледи от този пациент като шаблон. Тоест, примерно, ето този сега тук от 19 май си го цъквам и то директно ми попълва целият амбулаторен лист. Мога да преизползвам предходни прегледи като шаблони. От тук имате достъп вече като специалист, нали, до медицинските бележки, до болничените, до рецепти, общо взето до абсолютно всичко, което може да каквито документи предлага системата, може да си ги активирате от тук. Примерно, ако искате медицинска бележка и те се активират, ето го прегледа, медицинската бележка към него. Примерно, може да пуснете да активирате и рецепта. Тук се попълват вече данните за лекарството и всичко става в един документ и така ви е много подредена цялата система. Общо взето, системата е доста, как да кажа, последователна, така че не би трябвало да... така че тя сама ви подкамва към всички следващи действия. Сега, какво друго имаме? Само секунда, защото трябва да сме на потребителя. Само секунда. Сега, какво друго имате в системата? Разбира се, имате всички полезни за бизнеса. За вас беше важно склада. Ето тук са складовете, са функциите на склада. Може да видите продуктите, всичките добавени продукти, как се движат себестойност и продажна цена. От тук може бърза редакция да правите на средно претеглената себестойност, на продажната цена. Можете, ако искате да правите корекция на самия продукт, описание и така нататък, имате възможност да ценообразувате по потребители. Примерно, да кажем, ако имате кампании с
компании, където им предоставят отстъпка, може да си направите так за отстъпка и съответно да определите друга цена за хората, които са маркирани така. Примерно Loyal или ако имате различни нива на лоялност, също може да го настроите тук. Съответно към един продукт има базови полета, които може да попълните, като наименование, описания. Примерно ето тези има описания, ключови думи, пълно описание. Те пък се използват, ако примерно можете да си поръчате уебсайт директно свързан към CRM-а и от тук отиват данните директно към уебсайта. Помежду другото, тази функционалност я има за абсолютно всичките видове услуги, категории, продукти, пакети, т.е. можете подробно да си попълните описание, което после се визуализира като лендинг страница. Тук са настройките за баркода, може да ползвате баркод четец, категориите, марката, кой доставя продукта, изображение, може да направите галерия към продукта, може да си добавите, ако ползвате вебсайт, видео към продукта. Тук са информацията за складовете и съответно в кой склад, какви минимални, какви желани количества искате да има от продукта, за да следи системата. Другото, което е за склада. Така, тук сега са настройки на складовете. Имате, ето ги наличностите. Сега ще ви покажа как изглеждат наличностите. Ето ги наличностите. Имате тук, може да виждате всички продукти, само те в наличност. Имате филтриране по складове. Системата ви показва наличното количество, себестойността, разбира се, и продажната цена. От тук можете много лесно, ако искате да направите ревизия, примерно, можете да направите директно, да напишете колко сте открили като наличност. Системата директно прави ревизия и ви дава възможност, ако сте объркали ревизията, може да върнете обратно количеството. Така, тук са ви наличностите. Доставките, фактурите се вкарват последния начин. Цъквате си нова доставка, след което тук се избира кой склад искате към кой склад доставяте. Цъквате си ОК. Тук ви е номера на фактурата, датата на фактурата. Тук като кликнете плюс ви се зарежда списък с цялата номенклатура, която се поддържа от клиниката. Избирате кои продукти доставяте в момента по фактура. Съответно, ето тук имате, ето тук нещо интересно. Продукта има две мерни единици, т.е. изписва се частично. В една кутия имаме в случая един бокс е 100 мл и когато доставяте в случая да кажем 3 бокса, директно се доставят 300 мл или ако искате може обратното да кажете колко милилитра доставяте. Т.е. може да работите с различни мерни единици. Тук съответно нямам такова нещо, директно си избирам. Тук ви е единичната цена по фактура, без ДДС, колко в момента ви го доставят. Тук ви е текущата себестойност средно претеглена спрямо предходните доставки към дадения продукт. Каква е средната себестойност в момента. Примерно, да кажем, веднага след доставката ще се усредни отново себестойността спрямо старата наличност. Така, тук казахме, примерно да кажем 170. Долу какво имате опция? Имате опция дали да не начислявате, дали да не начислявате ДДС към документа. В повечето случаи, разбира се, всичко е с ДДС. Тук избирате как правите плащането по фактурата. Примерно, може да сте я направили с банков превод. След доставка и плащане, системата директно си записва покупката, доставчика, сумата, как е направено плащането, за да следи разходните движения, т.е. изхода на пари, какво става от системата, защото когато всичко се плаща, влиза като приход, когато всичко изваждате, минава като разход, или като движение на средства, както в случая. Към склада, разбира се, имате разходни рецепти, т.е. може да си направите разходни рецепти, които
директно когато записвате часове за дадена процедура, автоматично може системата да знае към коя процедура е за приходен разхода и по този начин автоматично при планиране на час планира и разхода. Така, сега, други неща важни от склада, разбира се, на личностите ги минахме, имате ревизии, имате и трансфери, движенията също не са за подценяване. Тук е всичко, какво се случва с продуктите, кога влизат, кога излизат, през какво влизат, да кажем през доставка, през коя доставка влизат, през ревизия, какво се случва, през резервация, винаги се следи движението количество, другата мерна единица, защото може да има повече от една, новото количество, което става след движението и какво е било старото и каква е сумата, разбира се. Тук имаме потребителя, който прави движенията и действието, както казах. Тук имате трансфери между складове. Ако имате повече от един склад, може да си правите трансфери, кой склад изпраща, кой приема, какви са количествата, които се трансферират, дали ще се приеме трансфера, дали се отменя. Всичко е тук. Разбира се, после в движенията се ощетоводяват нещата. Тези са интересните неща от склада, другите са стандартни функционалности. Имате SMS център, от който може да правите кампании. Имате Viber център, от който може да правите кампании. Имейл маркетинг център имате. От тук от формуляри и документи се правят въпросниците и документи, които могат да бъдат разписани на таблет. Разбира се, анализа на бизнеса, оборота, продажбите. Анализ бизнес е един много хубав анализ, който дава много детайлна информация какво се случва с бизнеса. Към него има интеграция с AI. Тук е по резервации, тук следят резервациите и техните статуси. Аз минавам набързо, съжалявам, но да не ви отнема много време видеото, но тук има натоварвания по часове и по дни, кога се връщат клиентите, как ги известявате пациентите, също така имате процента на завръщания, кога се завръща. Тук има много хубави маркетинг данни. Приходи, разходи, анулации, анализа на продажбите. Това е един хубав финансов счетоводен анализ, където виждате как влизат плащанията, по какви пера влизат плащанията, имате ли отстъпки, които давате към пациентите, на каква стойност са, портфела, депозита, пакетните услуги, депозита е тук. Тук имате една групирана справка, по-бърза, колко общо услуги, колко общо пакети, бройки и така нататък. След което ги имате разбити по категории и процедури, което също е удобно в някои ситуации. Имате ги категоризирани по тип продукт, по тип услуга. Пак може да видите бърз анализ. Разбира се, по персонал, кой реализира най-голями обороти. Също така ги имате вече и детайлно по дни и часове. Така, сега, тук има, разбира се, и други анализи по услуги, имате по оборот различни видове справки. Ето тук сега, примерно, една справка оборот, която е доста интересна. Тук, когато си ги гледате, да кажем, периода, за който филтрирате, системата може да ви покаже кои са новите клиенти, кои са завърналите гости, колко към връщащи се клиенти, колко продажби имате, мъже, жени, средна възраст на посещението. Тук има един страхотен маркетинг. Ето тук имате и разбивка на разходите, защото тук се следи и общите разходи, нали, колко е печалбата след разходите, нали, максимално чиста нетна. Тук имате разбивка на разходите, откъде идват, в случая от заплати, от консумативи, от разходи по апарати и така нататък. Разбира се, анализите могат да се разгледат на една среща в детайли, защото са много. Модула с фактурите е тук. Общо взето от системата може да си управлявате всичко, локацията, може да си правите категории на групи, групиране на услуги, да добавяте услуги, стаи, апарати,
фискалните устройства от тук се управляват. До тук може да си зададете разходите, т.е. когато плащате разходи, директно да може да си изберете какви разходи плащате в момента, как ги плащате примерно, за да можете ги ощетоводява системата да ги следи. Може да си ги предварително да ги зададете. От тук се правят киоск устройства потребителите, където ако имате таблет, на който да се зареждат данни за попълване от пациента. Тук е управление на уебсайт, ако имате към системата. Тук ви е всичко за персонала, работното време, графика. Ето вижте графика на смените, колко лесно се прави. Веднага виждате кой от персонала какви смени е и вижте примерно ако искате да направите един график, да кажем за май, да кажем ако колегата почне да идва до края на май, можете много лесно да му зададете каква смяна, примерно от 10 до 7. После да кажем за юни ще работи на определени дни, може да изберете пак каква работна смяна или пък да, може да имат различни работни смени. Другия вариант може да са твърди, примерно по дни, понеделник, вторник и четвъртък и пак да се избере каква работна смяна ще бъде. Тоест много бързо, много гъвкаво се прави графика. Можете директно и от тук през таблото кликвате и давате работна смяна. Кликвате и давате работна смяна. Изключително лесно се работи. Може би е най-доброто на пазара за управление на графици. Също така, ако някой е болничен, може директно тук или да кажем отпуск, или да кажем неплатен отпуск, от тук се маркират тези неща. Така, друго за персонала, блокировки, заплатите, примерно, когато искате да давате заплати, избирате периода и системата веднага ви показва кой от персонала е по график, кой е извън график, кой какви заработки има. Примерно, да кажем, ако гледаме от началото на май, системата веднага ви изважда кой какви заработки има. Разбира се, имате преглед. Това може да си го вижда и специалиста. Имате и детайли вече с много сериозни финансови отчети, как се сформира заплатата, има ли отдръжки, няма ли отдръжки, каква е заработката на доктора. Също така може да ги разглеждате по детайли. Тук тези могат да се видят примерно за почистване на лице, кои са били пациентите, как върви сформирането на заплатата. Ето тук има за счетоводството ви по-детайлна справка, как върват плащанията, нали, с данъчна основа, с ДДС, без ДДС, ако има приспадания, ако има заплати по пакетни процедури, по продажби от склада и така нататък, бонуси. Всичко е тук в една хубава подредена справка. Всичко може да се извади в Excel. И общо взето, тук имате история на заплатите. Разбира се, има клиентите, досиета, работи, предстоящи рожденици. Тук се правят промоциите. Изобщо доста комплексна CRM и ERP система, с която можете спокойно да управлявате всичките пера на клиниката. Това е за сега от презентацията. Ако имате някакви въпроси, нужда от допълнителна среща, ще се радвам да се чуеме било то онлайн или на място в удобно за вас време.